Здравейте! Тези минути на мълчание бяха за Биляна, красивата млада жена, която вчера беше открита мъртва в София. Причината, официално, споделена от нейния партньор и баща на децата й, беше, че се е почувствала изтощена, прегоряла, вероятно след родилна депресия. Тя имаше кърмаче. Много бях тъжна вчера. И като човек, който се сблъска с депресията от много близко разстояние и с нейните тежки последици, мога да ви кажа, че... искам да ви кажа, че трябва на време нещата да се решават. Трябва на време да бъде търсено решение. Защото около 50 до 80% от жените минават през така наречената следродилна депресия. Но само 4 до 25% от тях не успяват да излязат от това състояние на тъга, на немощ, на липса на енергия. Разбира се, за всичко са виновни хормоните, защото когато една жена роди, в нейното тяло се случва една буквално хормонална буря. Тя трябва да нагласи целия си живот на една изцяло нова честота. Това няма как да не се отрази. Да всъщност между 4 и 25% от жените не успяват да се справят това сами по естествен начин и се налага да бъде намерена помощ. В това, разбира се, няма нищо нито срамно, нито страшно. Напротив, просто трябва тази помощ да бъде потърсена на време, за да не се задълбочат нещата. Защото ако в началото всичко може да бъде преминато за един кратък период, за една терапия, която е примерно месец или два, след това нещата се задълбочават и всъщност стават много по-трудни, както за майката, така и за децата, защото те губят своя родител реално. Той не присъства на 100% в техния живот. Точно в моментите, в които те най-много се нуждаят от майчината любов и ласка. Затова, скъпи мами, не се притеснявайте да търсите професионална помощ, не се притеснявайте да говорите за това. Няма нито срамно, нито страшно в това, нищо страшно, нито срамно да кажете, че не се справяте, че не се чувствате добре, че имате нужда от подкрепа. Дали това ще е приятелка, дали това ще е ваш близък или психолог, просто се налага някой да ви помогне и се налага да го направи много бързо, защото нещата след това се задълбочават. Въобще, в днешно време всъщност се оказва, че много хора се сблъскват с депресията. Наскоро си говорих с един много добър професионалист, психиатър, и той ми каза, че за съжаление много млади хора стигат до кабинета му. Причините при тях обаче са съвсем различни, освен забързания стресов начин на живот. Това са и много от така наречените забранени, но лесно намиращи се вещества, различни напитки, които стимулират умствените процеси, стимулират тялото, но всъщност оказват много тежко влияние като цяло върху организма. Това влияние се отразява дори след години. Стига се до ранни инфаркти, стига се до паранои, стига се до паникатаки. И, както казах, ако не се потърси специалист, нещата наистина много се задълбочават и говорим за едни изгубени животи. Депресията се появява някак неусетно. Влиза в живота ни на пръсти. В началото казваме, не се чувствам нещо добре, нямам енергия, може би няма слънце, може би нещо от времето. Не е от времето. Не защото няма слънце, просто може би сте стигнали до един етап в живота си, в който или трябва да спрете, да помислите какво искате, дали не искате твърде много от себе си, дали това, което искате е неоправдано, защото вие се справяте чудесно, но всъщност не си давате сметка за това, не се награждавате достатъчно, а постоянно имате някакви изисквания към тялото, към ума, с които те не могат да се справят, просто защото не могат. Има едни моменти, в които човек трябва да спре, има едни моменти, в които човек трябва да преоцени всичко до тук и онова, което ще последва. Идва едни моменти, в които човек трябва да каже край и да поеме по нов път, като се погрижи по-добре за себе си, защото мозъкът е много странно нещо.
той търпи и в един момент, когато прещрака, ако ние не му обърнем внимание и не си кажем, Боже, явно не е това, което правя, не това е правилното, прещракването може да е необратимо. Разбира се, не говоря за по-сериозните заболявания, при които депресията е част от симптоматиката. Но депресията, която е свързана с нашия живот, с това как се справяме, с това как другите ни приемат, с това дали сме доволни от себе си, от постигнатото, от това как изглеждаме, какво сме въобще като хора, като личности, може да бъде повлияна, може да бъде преживяна и ако ние не можем да се справим добре сами с процеса, не можем да се справим с помощта на приятел, на близък, тогава задължително трябва да потърсим професионална помощ. В това няма нищо нито срамно, нито страшно. Психологът няма да ви ухапе, психиатърът също. Напротив, те ще ви помогнат да се справите в този труден за вас момент, при това по най-добрият начин. Защото ако днес вашето лечение може да бъде месец-два терапия, ако не го предприемете, то ще се задълбочи състоянието и всъщност терапията вече ще стане 6 месеца, година, ще стане много по-трудна, ще се изискват много повече усилия и може би ще се наложи да промените наистина кардинално начина си на живот. Млади хора, възрастни хора, които живеят сами, работещи, които не могат да се справят с всички ангажименти. Въобще никой не е застрахован. Но ако вие видите човек до себе си, който не е това, което е бил, не е на 100% себе си, който се лута, който липсва му енергия, липсва му радостта от живота, липсва му желанието дори да се храни, притеснява се, когато остава на тъмно, когато остава сам, притеснява се да остане в тесни затворени пространства, непременно му подайте ръка. Започнете с говорене, леко, внимателно, предложете своята подкрепа. Ако той откаже, бъдете по-настоятелни. Може вие да се консултирате с специалист, как да му помогнете първоначално, за да преодолеете тази негова преграда, нежелание, примерно да отиде да потърси професионална помощ. Защото понякога човек си казва, не, това не е такова нещо. В смисъл, аз мога да се справя, но не можем да се справим винаги сами и се налага наистина да се доверим, да потърсим подкрепа и помощ и в това, че ще взимаме някакви хапчета, някакви медикаменти и лекарства, които да ни подкрепят в този труден момент, не е нещо страшно, не е дамга. Това е нормално лечение, нормална ситуация в нашия нормален човешки живот. Всеки в един момент може да прегори, да прещрака, да не се справи с натоварването, което факт днес е наистина голямо, защото живеем в твърде забързан свят, а да не говорим, че социалните мрежи толкова ни притискат, показват ни такива съвършени, нереални образи, че ние колкото и да знаем, че те не са реални, всеки път отваряйки Facebook, Instagram, YouTube, си казваме, Боже, защо тези хора се справят така, аз не мога. Не, справите се чудесно. Просто онова, което виждате в екрана на телефона си, то не е истинско, не е реално. То е напудрено, то е фризирано, гримирано, минато е през милиони филтри, за да бъде такова, каквото вие го виждате, но то не е реално. А вие сте истински, реални, вие сте ценни, важни, способни, вие сте страхотни. Повтаряйте си го всеки път. И ако имате нужда от подкрепа, потърсете професионална помощ. В това няма нищо, нито срамно, нито страшно. Послушайте ме. Чао! Обичам ви. Грижете се за себе си. Не само за тялото в фитнеса, а и за ума, за менталното здраве. Защото те са наистина много, много, много важни.